escuchar los sonidos de corazón, sí. No, que te tenía ver nomás. Bu kadar tamam mı çıktı? Şunu bir şu. Çıçıçıçı ne var şu? Ya bu doğru yok tamam bu yok. Ana. Mumi çıçıçı da? Onu çıçıçı bakar. Başıçı bir. Два пати, два пати на целен. Два пати, майка ти его ларик со спины. Ох, чихом виде. Ох, чихом виде. Так, что же я тебе подписка? Ale internet tam je. Napravo nie je v červenom, je v fľuavu vlzo. Tak jak stala, rekaži. Minus to je 40 na Spark klubu. Dobre. Nači nešto. Kas nešto. Kas nešto, Karol, to si nešto tam. Vera. Krasno te je, čeba nešto kontroler. Čeba mi kontroler je, babače. Kojika kontroler? E, kako je, bukuk? Samo, aš nisam kontroler mojto momičence. Dobre, mojto momičence. Nok. Čekaj. Čeba, novo pinka ti, bukuk. Spiju, bukuk, otkak, bukuk, kakaj spon. Бах, спанелите. Ще ги бием. Ще ги бием, ще ги бием, ще ги бием, ще ги бием. Не дай ме, брат, не дай да псуваш, бе. Ей, курво, няма няма ще бе. Брат, 0-9-ки. Да, 0-9-ки, които са токсик. Токсик, мен. Шшшт. 0-9. Шшшт. Не, без вози, ти искате ли да съм тебе с акаунт? Какво, какво? Без, да съм тебе с акаунт. Аре? Не, не дей. Так и мы еще как там. Красно ты. Как больше ты? Брат, какой, брат? Минус 100. Нок. А мама, ты просто подходка, дети мне решили нас. Первым, но я выпить время. Много стоит токсика. Что там капает? За что? Защо? Чекай, чекай, хилвам се. Тракна ти. Добре. Абе, не знай се спихам ли ще ти към еди пичага? Не, питай мать пичага. Те си прави с тихи. Хам, ти види го, пробави, че е хубаво. Ах, дай се обратен. Бием ги, бием ги. Ааа. Две на четири. На първи нива да си се пускате до пенсия, ага. Бием ги, бием ги. Момчета, трейдвам си акаунт с... Кой иска към един трейд? Питай майка, ще тя знае много с кого си предал. Не, не, не. Искаш ли да ти дам акаунт? No wiper, no wiper, no wiper, брат, no wiper. Ти цял ден интернета. Ей, тръба си да грузи на майка, че като сега с кърли да му ви са са чуи. Бубук. Майка ти груба. Минус 100. Минус 100, баба. Ама баба ти да умре. Духай, духай. Аре да умре. Айде, балуц. Исках да го пикек. Балуц. Аре да ги балуц си викат. Еми аре, аре. Майка ви диба. Не дей бе брат, имаш малък хуй, не дей. Ей, то му вече го изяла. Защо си толкова токсика, човек? Преди или след като си легна с твоите? Не интересно. Чай, малко, майка ти е мъж. Дай да ги питаме за какво са токсик. Защото на мен... Какво спамехте с Семка? А, ви като наспамехте с Семка, не бяхме токсик, нали? Ааа, изобщо, изобщо. Това е ресигата по-бално. Кошен ден ти.
доста време, брат, не дей, не искам с кран със края. Пък с майка, майка ти е мъж, той е обратен. Какво да кажа, обратен ли? Той не е обратен. Обратен е, обратен е. Той не е обратен. Ай, какво е? Обратен ли? Той е нормален човек, е. Човека, човек. Обратен. Чекай, не дей да спам нищо, дей. Аз съм дед. Не, един, защо пушваш? Аре, на малко. Аре, да, лега. Да, брат, ма умната мемка. Мисля само. Гоше, ако не беше... Добре, аре да се стегнем да ги убим. Кой ще кажеш? Няма червен интернет, брат. Чакай сега, ще се прави и при мен тема. Чакай сега, добре, добре, стойте за малко. Дай да се стрелям, докато не се оправи не то. Чакай, интернет, бе, от Китай или какво? Не, бе, то с майка ти е мъж, изобщо не е токсик, ама е то с футболистката. Аз съм токсик, така ли? Не, вижте. Файре, файре. Гоше, Гоше, виж. Ти викаш на то с... на... Ти. На жилотиски, не знам как се казва. Майка му е мъж. Майка му е мъж. Му викаш, че е обратен човек. И той си мълчи. Ама той човек е си мълчи, брат. Отвие човек, епи. Еми брат, кога да кажа, други ти ги защита, той няма дума. Няма право на дума. Не, просто не иска да те обиждам. Ама е то с файера, там нещо си путка, путка мен. Аре бе. А, ви се двамата как ма станат, мурът ми кучица. А, фаре, ще се куче. Защото видях майка му на магистралата и той се спрясна. Гоши, стига бе, брат, аз искам да взем тебе материал. Крак на те. Не, брат, че бъде там. Не, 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 не. Футболистката минус 60. Какво ложиш, бе? Минус 60 си, бе, дърта чанта. Не, вярно. Дърта чанта. Не, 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 какво си мислиш, не дърта. Чай, че то спаме, чай, че то няма хоби, си да приспаме. Че го направя. Не дей. Имаш ли материал малко? Не. 30 материал съм. Няма. Йок материал. И аз също. Ей ми кучета да спаме. Домата не е. Чакай се с колко материал с... материал сте. Айде, вече няма. И аз ям. Йоду, йоду. Аре, лати бе, жени. Брат, нямаме материал, пак ми на ръжката. Да бъдат, жени. А виж ги жени ти не идват. Африкански чуми. Минус 30. Дай ни малко да искаме материала. Тук кола е гизина. А, един на бяла. Бочето само спам. А, не, да ни спамят. Брат, аз имам материал на едно е. Какво вземеш? Те не, няма какво да вземеш. Как някой, аз взех си хил. Друго няма. Аз нямах хил, бе. Като обих са хилнах момент. Айде, изи клап. Може да се видите, може да се видите в YouTube между другото, само ти ще кажа. Кажете, хай на YouTube. Аре, аре, момчета, зони, зони, до 5. Всичко се е приятно.